плачи. Кой иска на рождения ден на Леля? На рождения ден на Леля ли искаш, мамо? Happy birthday to you. Кой иска на рожден ден? Да. Да. Я да видим защо плаче това дете. Бебе, хайде да пеем. Happy birthday to you. Гладна ли си? Торта ли искаш? Леля да ти отреже торта. Леля, дай едно парче торта. Имаме котенца на маратонките. Лело! Леля има рожден ден? Да. Честит рожден ден, Лело! Да си жива и здрава и да дойдеш бързо да ме видиш. Нали, мамо? Леля да идва бързо да те вижда, да хваща самолета и да дойде да те види. Нали, мамо, Леля да дойде? Ела, Лело! Хайде, Лело! Ела да ми видиш обичките, да ми видиш котенцето на бодито, да ми видиш маратонките, дънковата була. С коцето те чакаме. Лело! Ла. Пееш ли, мамо? Браво, мамо. Браво! Пей на Леля, мамо. Пей на Леля. Леля! Ла. Няма да плачеш, само ще пееш. Лело! Цункай ме по гушката. Мисля, че искаш торта и затова така ревеш. Така ли, мамо? Къде е хипопотама? Хипа! Ето, Лело, виж какъв ни е усмихнат хипопотама. Хипо! Не можеш да го ядеш, мамо, той не се яде. Не го дърпай да го ядеш. Той не се яде. Леля ще ти прати торт. Лело, ля. Викай ля.
Кажи на Леля да ти прати торта, защото иначе много си гладна и ще издеш хипо. Обичаш ли Леля? Обичаш ли Леля? Да. Обичаш ли Леля? Да й кажем ли на Леля честит рожден ден? Да, добре. Леля, честит рожден ден. Да. Леля. Леле. Ля. Леля. Изяш ми гушката и буските. Ще дадеш ли на Леля да ти гризка буските? А? На Леля буските ще дадеш ли да ти гризка? Кажи да. Айди, Лелю, честит рожден ден. Като дойдеш, ще ме